Добре дошли в нашия канал Споделяме знание. Днешната тема е разликата между менталната и физикалната радиестезия. Преди да започнем, отново важно уточнение. Споделената информация идва от посочените в описанието източници и нашите знания до момента. Нямаме никакви претенции за авторство. Ние единствено споделяме знание. И така, да започваме. Ако не сте запознати, радиестезията е науката за излъчванията и усещанията. Оттам произлиза и името й. За повече информация можете да гледате другото наше видео с заглавие "Какво е радиестезия?". Нека разгледаме накратко какви са основните разлики между двата условни вида, като ще обясним и непознатите понятия в движение. Менталната радиестезия или биолокация можем да опишем като процес на извличане на информация посредством свързване с все по-широки бази данни в нас или извън нас. Такива са нашето или нечие друго подсъзнание, несъзнаваното, общото несъзнавано, нематериални същности и дори акашовите записи. Информацията достига до нас чрез резонанс, който изграждаме на ментално ниво и ментална проекция. Много характерно за менталната радиестезия е и формулирането на въпроси с отговор "да" или "не", използването на нематериален или ментален свидетел и изграждане на връзка към изследвания обект чрез визуализация и намерение. Нека сега да поясним току-що казаното. Според Википедия, ментален произлиза от латинската дума mentalis, което означава "отнася се до ума". Тоест, при менталната или умствена радиестезия ние съзнателно събираме информация чрез ума си, а не чрез физически способи. Този процес на събиране на информация започва на ниво съзнание или така нареченото его. Нашата психика създава намерение да разберем нещо. Намерението пък насочва енергията, а тя задвижва процеса. В радиестезията изследователят се нарича оператор. Например, тя или той има намерение да разбере дали даден продукт е полезен или не. Съответно задава въпрос: полезен ли е за мен този продукт спрямо текущото ми състояние на всички нива? Въпросът, както всяко наше преживяване, стига до подсъзнанието. Нека обясним и него. Какво е подсъзнание можем да разберем от сайта на Чудеса. Там казват: съзнанието и подсъзнанието можем да сравним като айсберг. Съзнанието е върха на айсберга, който е видим над водата, а подсъзнанието е по-голямата част, която става отдолу. Най-общо съзнанието е рационалното ни мислене, логиката ни, когато сме будни. Подсъзнанието ни е сбор от нашите преживявания, спомени, навици, емоции, вярвания и други. То работи автоматично, без да изисква съзнателно усилие. Можем да разглеждаме подсъзнанието ни като една обективна банка от данни. В нея има информация за всичко усетено от нас, за състоянието на всяка една клетка в тялото ни, дори и за фините ни тела. Или ако позволите друго сравнение, съзнанието ни е шофьора на автомобила, докато подсъзнанието е самата машина. Първият контролира и е субективен, докато вторият обратно. Говорейки за бази от данни, ще споменем и една особеност на менталната радиестезия. Не можем да замерим нещо, което не знаем. Респективно не можем да изградим свидетел за него. Затова разширяването на знанията е изключително важно. Какво имаме до тук? Нашето съзнание пита въпрос, той влиза в подсъзнанието с неговите много по-големи ресурси. Казахме, че всички наши преживявания се записват там. В повечето случаи процесът стига до тук и се връща някаква информация. Например, продуктът не е полезен за щитовидната жлеза, макар да е чудесен за стомаха. Следователно, отговорът е отрицателен. Но понякога подсъзнанието се свързва и с така нареченото колективно несъзнавано. Това е термин, въведен от Карл Юнг, дефиниран като дълбок слой на несъзнаваното, който свързва всички хора чрез общи архетипи и преживявания. Тук ще си позволим да го сравним и с така наречените егрегори. Егрегор е сборът от мисли и чувства на двама или повече индивиди, който заживява собствен живот като енергоинформационна структура. Пример за егрегор са фирмите, държавите, религиите. В тях може да се съхраняват много данни, от които да почерпим.
Все пак, не ви препоръчваме егрегорите като нещо хубаво. Повече информация за тях може да намерите в книгите на Людмила Почко. До тук описахме пътя, който можем да пропътуваме при търсенето на информация. Но как тя достига до нас? Защо въпросите, които можем да зададем, са само с отговори да или не? За голямо съжаление, ще трябва за сега да се задоволим с много постен отговор. При менталната радиестезия намерението насочва енергията. Тази енергия дава силата на нашата мисъл форма, т.е. въпроса ни, и тя започва своето пътешествие по вече описания път. Полученият отговор е вибрация, която може да е съвместима с нашата или пък не. Тя създава така наречения идеомоторен ефект в нас, въздействайки на подсъзнанието ни, а оттам на периферната нервна система и оттам на мускулите. Отрицателен отговор води до слабост на мускулите при мускулно тестване или пък ляво въртене на радиестезичното махало при повечето оператори. Отговор да може да е наличието на потрепване, свиване или движение надясно на махалото или багетата. Тези отговори често са предварително програмирани в подсъзнанието като начин на комуникация с съзнателното ни аз. Ние знаем коя реакция дава отговор да и коя не. Когато пък работим с радиестезични диаграми и ментална радиестезия, тези диаграми най-често са помощници на нашата психика. След малко ще разгледаме каква е съществената разлика с физикалната, когато говорим за диаграми. Тук може би е мястото да поясним и нещо друго. И при двата вида радиестезия ние влизаме в резонанс. Това е когато трептим на същата честота като друг обект, било той и нематериален. За целта, ние създаваме мисъл форма, която действа като ментален свидетел. Свидетелят е част от цялото, която носи информация за него и има същата вибрация. Физически пример за свидетел е слюнка, капка кръв или косъм. Разполагайки със свидетел, можем да влезем в резонанс с търсеното нещо. Например, можем да създадем ментален свидетел или фантом на човек, вместо да ни трябва биологичен материал. Чрез него влизаме в резонанс с човека и получаваме информация. При резонанса има и втори аспект. Създаваме връзка, по която тече информация, но и в двете посоки. Ако ние сме ядосани, тъжни или нещо подобно, то ще резонираме повече с такива нива на съзнание и съществуване, които са ниски. Следователно, ако информацията идва от там или от същества, които са от такива нива, можем да получим недостоверна информация. Също така, информацията тече и в двете посоки. Ние влияем на отсрещната страна, но и тя на нас. Винаги, когато се свързваме с друга биологична система, трябва да имаме позволение. Повтаряме, трябва да поискаме позволение, за да не си навлечем неприятности. Така гласи радиестезичната етика. Нека обобщим казаното до тук за менталната радиестезия, за да може да я сравним с нейната физикална посестрима. Търсенето на информация става чрез резонанс, изграден на ментален принцип, обособен от нивото ни на съзнание. Пътят на информацията обикновено минава чрез нашето подсъзнание и стига до различни нива. При менталната радиестезия най-често питаме въпроси, чието отговори са да или не. Нека отново да започнем с обобщена версия какво е характерно за физикалната радиестезия и след това да разгледаме по-подробно. При нея използваме вибрационните полета на човешкото тяло, за да достъпим информация за други обекти чрез резонанс, осъществен чрез специални инструменти и много често определени форми. При физикалната радиестезия нашият свидетел е физически. Също така и работим с физичните свойства на обектите и техните излъчвания по строго дефиниран маниер. Диаграмите и инструментите, които използваме, трябва да са точно калибрирани или поляризирани спрямо посоките на света. И така. Първо, защо физикална? Терминът можете да се усетите е свързан с именно науката физика. Излъчванията, за които споменахме в началото на видеото, са физически феномен, но в голяма степен до началото на 20 век не са добре описани и обяснени в общо приетата литература. Истински ценните знания за излъчванията на формите и видовете енергия са пазени в тайна от все по-запалащите свободни зидари, докато пък лозоходството, практикувано от масите за намиране на вода и руди,
е разглеждан като суеверие и дори магически практики. Затова и в желанието си да изследват проблематиката на радиестезията, едни от най-големите имена във френската радиестезична школа се обръщат към строгите порядки на физиката и въобще науката. Имена като Абат Мерме, Луи Тюрен, Леон Шумери, Андре де Белизал и други. Вместо суеверие и лични, необясними усещания, без никакви постановки стандарти, те говорят вместо това за вълни, честоти, диапазони, ъгли, форми и инструменти. Все от науката физика и нейния понятиен апарат. Така, например, в работата си професор доктор Луи Тюрен нарича радиестезията научна физикална радиестезия или радиодезинтеграция. Подобен подход използват и вече споменатите Шумери и Белизал. В тяхната книга Есе де радиестезия вибратуар те изрично посочват, че искат да използват научни методи. Дори описват две съществени разлики между менталната и физикалната радиестезия. При менталната, обясняват те, ние проектираме нашето ментално тяло в търсене на информация, заедно с подсъзнанието ни и целият багаж в него. Това може да изкриви получената информация. Те предлагат вместо това да се използва етерното тяло на човека, защото то не е обременено от емоции, травми, спомени, его. Поне на теория. Така вместо извличане на информация от база данни, се разчита само на регистриране на вибрации. Менталният аспект се намалява до минимум и от него остава само феномена на вниманието. Ето и първата разлика. Механизмът на получаване на информация. При физикалната радиестезия се регистрират вибрации и не се задават въпроси. Ние влизаме в резонанс с измервания обект чрез физически свидетел, например капка кръв. След това усещаме вибрациите чрез нашето етерно тяло и специални инструменти. Това е и втората разлика. Специалните инструменти. Те служат едновременно като антени и индикатори. За да стане по-ясно, нека вземем, например, едно радиестезично махало. В менталната радиестезия махалото се използва най-вече като индикатор. Формата му и тежестта са по-маловажни. Неговите движения се интерпретират спрямо менталната настройка и способности на оператора. Но истината е, че дори и без махало операторът може да практикува. Например, чрез накланяне на тялото напред или назад. Докато във физикалната радиестезия, формата на махалото е специално проектирана, за да влезе в резонанс с определено качество на енергията. Ще обясним това след малко. Важна е дължината на връвта, с която държи махалото. Примери за специализирани такива инструменти са древните египетски махала на Езида и това от Карнак. Те са така наречените активни или излъчващи, в противовес на неутралното махало, използвано в менталната радиестезия. А какво излъчват? Определено качество на вълната или енергията. Махалото на Езида излъчва бяло качество, докато това от Карнак излъчва така нареченото специално качество негативно зелено. Така вече е наистина нужно да обясним третата разлика между менталната и физикалната радиестезия – качествата на енергията. Както си спомняте от училище, вълната има своя крива, която показва броя на трептения за даден интервал от време. Тези трептения се изразяват в честота. Така най-често, когато говорим за вълни, в нашето съзнание изниква образа на двумерна линия, която ту се изкачва, ту слиза надолу. Точно като редуване на хълмове и долини. Разстоянието между два върха на вълната или две дъна е така наречената дължина на вълната. Разликата между нейната средна част и върха й е височината или амплитудата на вълната. Колкото по-висока честотата, толкова по-малко е разстоянието между два съседни върха. Но също така и формата на така наречените хълмчета може да бъде по-остра или по-легата. Именно тези разлики ни дават различните качества на вълните или енергията. Но има и още нещо. Луи Тюрен проявява изключителен гений и постоянство в изследване на видовете вълни. Той говори за електрически или вертикален компонент на вълните и магнитен или хоризонтален компонент. С други думи, нашата най-честа представа за вълната като двумерен феномен е погрешна. Вълната всъщност се разпространява в триизмерна или 3D форма. Вертикална и хоризонтална.
с множество други аспекти, разбира се, между тях, които не са част от електромагнитния спектър, но няма да се спираме на тях днес. Вече имащи това знание, можем да разграничим 12 вида качества на енергията. Първо, за такива говори Абат Мерме, като ги определя на база на серии от движения на своето махало. Уитюрен говори за 11 такива, докато Шумери и Дебелизал откриват още едно, така нареченото негативно зелено. В по-ново време, доктор Ибрахим Карим от Египет е открил още едно 13-то качество на центъра, а други следователи, особено в Полша, са регистрирали и още такива. Всъщност, следващото ни видео ще е именно за тези качества. Сега ще обясним съвсем кратко, защото те ни дават последната голяма разлика между менталната и физикалната радиестезия. На екрана е показана схема на тези 12 качества, подредени в кръг, символизиращ планетата Земя. Те са както следва: бяло, ултравиолетово, виолетово, индиго, синьо, зелено, жълто, оранжево, червено, инфрачервено, черно и негативно зелено. Като зеленото винаги е на север, негативното зелено е срещу него от юг, виолетовото е на изток, а червеното е на запад. За да си го представите много по-лесно, вземете, например, планетата Земя. При изгрев имаме виолетово. По обяд, когато Слънцето е точно над нас, имаме зелено. Не случайно, зеленото е и в центъра на видимия спектър на светлината за нас хората. Когато Слънцето залязва, отиваме към червено. А между черното и бялото, през нощта или в сянката, имаме негативно зелено. Последното е невидимо, но ако беше видимо, щеше да изглежда като сиво. Ето и последната разлика между двата вида радиестезия. Всички диаграми и инструменти, които ползваме, трябва да са ориентирани по посоките на света. Така, когато един изследовател говори, че е регистрирал зелено качество от даден обект, например форми, всички ще могат да направят същото. С други думи, при въртенето на Земята, Слънцето свети от различна посока и така се променят качествата около нас. Но ако ориентираме диаграмите ни спрямо посоките на света, качествата на енергията ще са точно по местата си всеки път. Още повече, в диаграмите всеки раздел трябва да е позициониран точно спрямо разпределението на качествата. Така, когато махалото регистрира синьо или оранжево, ще говорим точно за синьо и оранжево, а не за друго качество през различно време от деня. Признаваме, че това може да е малко объркващо. Затова нека обобщим още веднъж какво имаме за физикалната радиестезия. За разлика от менталната си посестрима, тук не търсим информация чрез ума, а чрез вибрациите, излъчвани от всичко около нас. Тези вибрации имат определена честота, вълните имат и своята форма. С специални инструменти ние ги регистрираме и говорим за тях с понятията от физиката. И така, познавайки разликите между двата условни вида радиестезия, можем по-добре да преценим кой от тях да използваме, защото и двете направления имат своето приложение и стойност. Най-важното за нас е да имаме ясен подход при работа, да резонираме с правилните нива на съзнание и да внимаваме какво ще направим с получената информация. Надяваме се, че това видео е дало малко повече информация каква е разликата между менталната и физикалната радиестезия. Ако някъде сме допуснали грешка или имате въпроси, може да пишете в коментарите. И не забравяйте, че ние само споделяме знание. От вас зависи да го осмислите, проверите и прилагате, превръщайки го в познание. До следващия път!